Мислите са действие. Мислите са огромна сила. Така както физическата сила, така и мислите. И ако поддържаме тревожност, ако поддържаме и повтаряме тревожност, ако преразказваме лоши случки, ако преосмисляме лоши събития, ние поддържаме тази тревожност и това се отразява на всеки един орган. Нашето тяло започва да работи на тази честота и увеличава енергията на негативното. Ние отдаваме и като балон расте тази негативност. Затова, ако се случи нещо неприятно, тези неща са неизбежни, а те не са и неприятни. Това са просто едни врати, които се отварят, за да променим хода, когато сме тръгнали обратно по течението. Затова е добре, когато ни се случи нещо такова, да не го преразказваме на баба, на мама, на приятелите, после на още някой, защото балона се надува, расте. Е по-добре да запазим спокойствие и да се справим с ситуацията. И тогава преминаваме на друга вълна, на друга честота.